на мен мнението от вчера до днес не се е променило. Служебното правителство има свои ангажименти да си ги изпълняват, а ролята на партията е да спечелят изборите. И ние разбирам управлението да влезеш през официалния ход. Когато през задния ход, който по принцип е за изход, непрекъснато влизаш да управляваш, аз не го разбирам. Влизаш.